Здравейте! Днес ви представяме младият ни колега Иван Тодоров. Едно ново, но така да се каже, доста разпознаваемо име в съвременната ни живопис. Здравей, Иване! Благодаря ти, че се съгласи да направим това интервю. Много се радвам, че ме поканихте. Или по-скоро аз те потърсих теб, защото някакси материалите, които излъчвате, са доста интересни и си казах защо пък не да не се проведе един такъв разговор, защото всъщност разговор за съвременното изкуство е много важно да се води сред точно младите, това, което сме ние. Да, и аз съм на същото мнение и наистина ще бъде удоволствие днес да разберем както ние, така и нашите зрители повече за твоята работа. Затова тук съм подготвил няколко въпроса. Надявам се те да ти дадат възможност за свободна интерпретация и за така един хубав разговор. Първо, нека да те представим на зрителите. Ти завърши живопис в ателието на Ивайло Мирчев миналата година и сега си магистър в същото ателие. В същото време получи отлично студент на годината в сферата на изобразителните изкуства, което е много голям успех. Поздравявам те. И представи дипломната си работа като един голям мултижанров проект в галерия Академия, след което последва и самостоятелна изложба в Unicredit Studio. Тъй като това събитие, тези две събития всъщност определено привлякоха общественото внимание, нека първо да попитам няколко неща за тях, за картините, които показа. Разбира се, нека се обърнем първо към стила, който така е много характеризиращ за мен. Той ми напомня до някъде за регионалния неоекспресионизъм в духа на късните 70-те години, 80-те години в българската живопис. И моят въпрос е, какво те насочи в този стил? Когато става дума всъщност за формалното отношение спрямо изграждането на картината, бих могъл да кажа, че още от момента, в който влязох в академията, започнах да разглеждам различни автори. Сега аз не бих могъл да кажа точна периодизация на самите автори, които са ми повлияли по някакъв начин, или по-скоро това, което споделям с тях, чисто хармонично в това начина, по който те изграждат един обем. Това са Хелена Швербек. Тя е много интересна, много пестелива в начина, по който изгражда формата. След това имаме гениалното рисунъчно отношение на Кете Колвиц в нейните графики. Ото Дикс също е нещо, което изключително много ме впечатлява. Той с тая острота, която Господи прави. Нали, такива неща. Сега, начинът, по който ти ме представи, аз съм от ателие 50, съответно там някак, когато един студент влиза в академията, той пада на точно правилното място. Някак този характер, който се носи така погледнат отгоре на това, което правя, е, как да кажа, изведен до там, докъдето аз го разбирам от чисто хармонична гледна точка. В такъв случай, твоите истински влияния идват от западноевропейския експресионизъм, колкото разбирам, и има една комбинация между духа, който той носи като заряд на история на изкуството, и попадането ти в едно определено ателие, което, разбира се, е логично и което дава много ясно обяснение на нещата, които виждаме. Как стигна до идеята за изложбата и за заглавието "Живот извън картината"? В смисъл, че заглавието не е свръхпояснително и ще бъде интересно да разкажеш за смисъла, за философията зад него. То си е всъщност един такъв, как да кажа, наратив, който поставих там, защото то е заглавието обвързано, разбира се, с произведението. Не съм буквален в това, което съм показал, но по-скоро животът извън картината се съдържа вътре в самото движение, което самите тела правят, както споменах по-рано. Съответно, имаме различни три състояния на човека, които се опитах да синтезирам. Съответно, това са човекът, който се изправя, човекът, който е могъщ, такъв, който е смел, този, който иска да направи една крачка напред, в смисъл на това, че да, то може да е крачка напред извън платното и крачка напред като смисъл на човекът. Човекът прави една крачка напред. След това имаме две странични фигури, които, разбира се, те показват и другата част на един такъв опит за обективен поглед.
който е съответно сломената фигура, тази, която не може да се изправи, тази, която е болезнена, тази, която едва ли не е някак болия да диша, нали, болия да съществува в този свят. Съответно, тук в цялата тази колаборация, аз не трябва да спомена екипа си, защото едно такова нещо не мога да направя сам. Искрено. И тук трябва по-скоро да спомена хората, които ми помогнаха и бяха зад гърба ми през цялото време. Това са съответно човекът, който се занимаваше с самата режисура на фигурите. Ние заработихме заедно с нея. Това е Детелина Станева, тя е режисьор за драматичен театър. След това самият актьор Стефан Кондров и съответно мултимедията, която е създадена, без която нямаше как това нещо да се случи. Това е Кети Красимирова, която работи за Electric Me и за още други компании, които са невероятни и те. Така че това е една така екипна работа, която нямаше как да се случи без помощта на едни така доста подготвени хора. Също така, този проект е не само картина, визуален материал, който е чисто движенчески видео, но също така имаме и така пласт музика, имаме звук, имаме изграждане на една материя, която е по-скоро атмосферичната, тази, която подчертава до някъде, доизвежда самото произведение. Нали, това също е една друга част, защото когато става дума за едно такова нещо, някакси мултидисциплинарността на цялата тази работа изисква в себе си да се включат много неща, които да си помагат едно с друго. Да, е много хубаво, че спомена целият екип. Между другото, наистина проектът беше мащабен. Именно заради това съчетаване на различни, да ги наречем изкуства, в смисъл на тези различни медии, които попаднаха в едно общо усещане. Което усещане, между другото, точно ме навежда на така една страдалческа тема, на един екзистенциален поглед към съществуването на човека. Как се е зародил? Във връзка с литературата, която си чел, може би си фен на Камю, може би на Сартър, или пък е по-скоро личен, едно лично преживяване, едно лично усещане, което ти влагаш в създаването на този проект. Това, което бих могъл да кажа тук е, че човек като живее в света, в който живее в момента, трудно ми е да погледна на другата страна, която е една такава светла и щастлива и всичките тия неща. Защото някакси вътре в мен това, което се отразява от този свят отстрани е по-скоро, как да кажа, песимистично, реалистичното нещо, което виждаме всички и живеем всички. Отразявам това, което усещам спрямо света. Няма как, когато говорим за изкуство в момента, да не говорим за война. Няма как, когато говорим за изкуство, да не говорим за страданието, което виждаме около себе си. Нали, разбира се, че може да не го говорим. Разбира се, че може това да не е целта и да не е фокуса на един артист. Разбира се, има и много други, които по-скоро се опитват да извадят едни други неща, които са не по-малко ценни, не по-малко валидни. Но това е, което резонира в мен. Това е, което резонира в мен и това е, което някакси аз нося като натура, като някаква чувствителност, която присъства в мен. И не случайно е дори в дипломната ми работа. Нали, това е една по-скоро една малка извадка от това, което прави и това, което ми е интересно. В гамата, която използвам аз, в формата, която изграждам, то там прозира начинът, по който аз виждам света и начинът, по който се чувствам спрямо него и спрямо всички неща, които. И това е, което, когато седна да правя един портрет на един човек, ми е много трудно да извадя нещо друго от него, освен болката, която той притежава. И това е нещо, което от една страна е много ценно, от друга страна не знам дали всеки би искал да се види по този начин, но това няма никакво значение. Определено няма значение. И затова ми е трудно да мога да посоча откъде идва това мое желание.
Другото е някаква родова карма, която се носи, съответно, сега тук лични истории, не знам дали е редно да бъдат разказвани от сорта на, нали, откъде идва моя род, какво се е случвало и така нататък. Но определено може да се намерят обяснения за цялата тази работа. И не е от литература. Не е от литература, не е от гледане на много художници. Ами аз и в училище си бях така. А тогава не гледах много неща. Тогава не четох много, не ходих по много изложби и всичките тия работи. В смисъл това, което прави съвременен тинейджър. Нещо там, така. Дай да минава някакви работи е такива. Но и тогава бях така. И затова ми е трудно да мога да посоча аз рисувам така, защото така. Аз разбирам отговора, трудно е да бъде еднозначен и по-добре, че не е, защото това показва една такава чувствителност, която по-скоро от нея произлиза художествения стил, отколкото от външни влияния, които ти си прочел. Като гледаме тези твоите големи работи, дипломните работи, тези три големи 3-метрови платна, нали 3 метра? Така, всъщност, освен темата, освен емоцията, освен това, че ти показваш личното си емоционално състояние с тях, кажи ми за формата. Той е огромен. Отношението към формата свързано ли е с това, че по този начин една фигура няколко пъти по-голяма от човешкия ръст може би въздейства по-силно, чисто психологически, или е свързано с нещо друго, което ти търсиш? Ами ти доста добре отговори самия въпрос, ако трябва да съм честен. Но тук има една история, която много ме повлия. Отидох на кино. И филма, който гледах, сега не си спомням как се казва, но какъв е кадъра? Дюни. Да кажем, самото платно беше изпълнено 80% от дюна и отгоре слизаше един човек. И слезе точно долу до ръба на самата прожекция. Самото платно, там където се прожектира. Той беше в реален размер, малко по-голям дори. И аз го усетих толкова силно и толкова мощно това. Има един такъв термин, uncanny, това, което се усеща като истинско присъствие, човешко истинско присъствие, но не е. Ти знаеш, че не е, но се усеща като такова. И много, как да кажа, удари ме. Някак си вътре го усетих много, много силно. И си казах, добре, това го искам. Искам да направя. Искам да направя нещо, което ще въздейства по този начин, така да го заредя по този начин, или да бъде толкова силно и толкова мощно. Сега дали съм успял, не знам. Но определено размера има значение в смисъл на това дали колкото по-голямо, толкова по-голяма вероятност и възможност имаш да направиш нещо, което е как да кажа, мощно. Това, колкото е вярно, толкова и не е. Така че размера е такъв, защото ми се искаше да има това натрапчиво внушение. Това абсолютно натрапчиво внушение, дори изразните средства вътре, нали, цветовете, които съм използвал, то е много пестеливо в смисъла на черно-зелено, охра, нали, едни такива бълбукащи тонове, които са земни, такива, които дори медията, която използвах, им предвид разредителите, които използвах там, създават една текстура на самата живопис, която е, как да кажа, сластна, такава мазна, така, която ти въздейства чисто на сетивно ниво дори, когато се доближиш до самите платна. И всичките тия неща имат значение в смисъла на това да се подчертае въздействие, да се подчертае внушение на това колко голям може да е един човек и колко всъщност може да е нищожен спрямо едни и други неща. И след като вече представихме така, този твой проект, който мина през тази година, ще бъде интересно да разкажеш в какво работиш сега и какво предстои. Това, върху което работя сега е отново голо мъжко тяло. Една такава пак екзистенциална тема. Само че този път е в различен формат, на различно място, класическа медия. Тук нямам тази потребност да използвам други намеси и така нататък. Това е, което ме интересува и ми е интересно сега, пък и то ми е интересно през цялото време, нали? Да разглеждам човек, нали? В момента, в който той е гол, в който той е безоръжен по някакъв начин. Това е нещо, което правя сега. Съответно, мисля и за дипломната си работа в магистратурата.
Защото там ще направя една серия, даже всъщност не знам дали се казва серия, не знам как се казва. По-скоро искам да взема две сфери, които са деца от домове и възрастни хора, които са също на то. Искам тия две теми да ги сложа на едно и също място, да ги доближа и тогава ми е интересно този сблъсък между тия две неща, как ще прозвучат. Защото усмивката на едни деца в домове за деца в едни сиропиталища е много по-различна от усмивката на едни други деца. И тия възрастни хора, които са преминали през този живот с всичко и вече са останали сами, ми е интересно да видя как се развива цялата тази работа. Съответно, отново, това нещо е главоразбиващо, е супер трудно да се случи по всякакъв начин, но е изключително вълнуващо, как да кажеш. Нали? Така. Това са тия две неща, които прави. Всъщност, искаше ми се да поговорим в рамките на това интервю, но може би не. Няма да се случи сега за едни други движения, които се случват около нас и те пак са свързани с съвременното изкуство и с това какви са вътрешните потребности на младия човек. Защо се прави това, което се прави? Каква е конюнктурата на съвременното изкуство? Кое го прави? Извън художника. Кое пречи на художника и кое помага на художника? Със сигурност ще има и такъв разговор съвсем скоро. Благодаря ти за това хубаво интервю днес. За мен беше удоволствие да разговарям с теб. Ти си един художник, който знае за какво говори и знае как да се изразява, което е много важно за съвременния артист. И така се надявам зрителите да се оставят с едно така пълно впечатление за работата до сега. От една страна като един художник, завършил академията с интереса към такива класически структури, като голото мъжко тяло, и от друга страна като един съвременен изгряващ автор, който се интересува от проблемите на света около нас, който има едно силно, изострено социално чувство. Така че съм сигурен, че ще има и нови срещи между нас и се надявам и на зрителите, и на теб да ти е било интересно. Благодаря ти. Беше много хубаво.